yes, I'm grooving. И коста хора, аз съм Стев и днес ще направя една рекламка на един пич, който е Crazy Bunny BG. Но я клипове прави, ето, томбола прави, прави кандидатурни, ревюта на лига снима, играе PvP, но я клипове прави. Иска да му направя една рекламка. Абонирайте се за него, ето аз съм се абонирал. Много искам той да събере абонати и да, абонирайте се за него, защото в смисъл абонирайте се за него и за мен. Правим една рекламка, е така за кеф. И да, хора, това беше от мен, надявам се да ви е харесал клипчето и ай, чао!